се присъединява към организираните инициативи във връзка с отбелязването на деня и, както вече ви е известно, провеждаме, считано от днес, безплатни профилактични прегледи на 4, 5 и 6 февруари от 9 до 1 часа в гинекологичен кабинет. Те са под мотото за ранно откриване и диагностика на рака на маточната шийка. Още часове след като беше обявено в медиите това наше начинание, тази акция по повод Световния ден за борба с рака, буквално за часове имаше толкова голям интерес, че всички възможни часове за тези три дена се записаха хора. Разбира се, това е началото. Аз като управител мога да заявя, че това ще бъде и моята политика, една част от моята политика, да правим периодично такива профилактични прегледи, за да можем да предоставяме на пациентите възможност да следят своето здравословно състояние. Такива акции ние ще провеждаме не само по отношение заболяването на женската полова система, ще има и други теми, заболявания на рака на млечната жлеза, простатната жлеза, заболявания, онкологични заболявания на основателната система и всички останали локализации.